споменахме вече, школата на Азербайджан развива много бързо и силно художества. Тук ще вметна, че Българската федерация по гимнастика, по художествена гимнастика попадна в топ селекцията на Международната федерация ФИК в годишната класация за най-добър организатор на състезания. Говорим за 2018 година. За миналата година, когато бяхме домакини на световното първенство, България на 6-то място в класацията за 2018 година. Лидер в класацията на ФИК е Азербайджан. Тази година в Баку ще се проведат световното, европейското първенство и световна купа. Да, ще бъдат домакини на три много силни състезания. Голям, значителен напредък на Азербайджан. Ние също можем да се похвалим, даже с още по-голям напредък в последните години. Да, така е. Централата на ФИК единодушно прие решението през 2022 година София отново да бъде домакин на световното първенство. То ще се проведе между 12 и 18 септември 2022. Кандидатстваме за домакинство и на европейско първенство. Сега за девета поредна година се провежда световната купа в София. Ами, все по-голям брой участници участват тук на купата. Изключително силно състезание се получава, за поредна година говорим. А и пък българската публика отново има удоволствието да се наслади на красивия спорт тук в арена Армеец. Така е, да, мисля, че има много фенове в България този спорт.